Сериозно превишаване на нормата на замърсяване на въздуха в София отчете гражданската платформа RBG Info. Това нещо е характерно за точно за този период от годината, ноември и краят на декември месец, когато се образуват гъсети мъгли над София и помагайки хората, помагайки по един доста недоброжелателен начин с използване на различни средства, като започнем и от изгарянето на нерегламентираното изгаряне на отпадъци, горенето на въглища. Според физикът Валентин Симеонов, по-общо решение е да се намали броят на автомобилите и да се увеличи използването на градски транспорт. Тази основна причина се добавят и замърсяването от отоплението. И тук става дума не само за отоплението, което беше споменато сега от колегата, но също централното отопление, което допринася също за добавяне на не само фини частици, които в България неправилно се наричат фини прахови, защото това е много подвеждащо. Повечето от частиците не са прах, а са продукти на горене. А във Фейсбук профилът си кметът на София Васил Терзиев успокои, че качеството на въздуха в столицата се подобрява. Днес качеството на въздуха над София не е толкова лошо, колкото беше вчера. В момента нивата на фините прахови частици са в нормата почти навсякъде. Очаква се в следващите дни атмосферата да се раздвижи с повече вятър, а нивата на замърсяване да се понижат още. В София западният вятър ще почисти атмосферата над нашата столица. Евентуално на така повече замърсяване може да има на 26-ти, когато ветровете ще отслабнат. Експертите призовават хората да използват градския транспорт.